Златната книга на спортен клуб Христо Ботев Пловдив е издирана и откупена от областния управител Здравко Димитров, който я дарява на специално тържество на 2 юни тази година, разказа историкът на клуба Румен Минков. Книгата е изработена за изграждането на бюст паметник на патрона Христо Ботев и първото игрище на клуба. На първата й страница под герба стои подписа на цар Борис III, а на следващата на министър-председателя Андрей Ляпчев. За изграждането на паметник на Ботев и игрище на клуба царят е дарил 2000 тогавашни лева, а Ляпчев 5000. Златна е, защото 1924 година ръководството на Ботев е поето от група пловдивски адвокати, включително с военното ръководство на пловдивския гарнизон. Създали се една стройна организация и са били убедени, че резултатите, които ще постигнат, ще бъдат исторически. И тогава е бил популярен този термин «Златен век», «Златни събития» и т.н. И са решили така да я кръстят Златната книга, което се потвърждава няколко години по-късно, тъй като Ботев 1929 година става шампион на България. Нещо уникално, разбивайки монопола на варненските и софийските клубове. Другият ценен документ е протоколната книга на спортен клуб Христо Ботев Пловдив. Тя съдържа протоколите от заседанията на настоятелството на спортния клуб от месец ноември 1926 до месец ноември 1927 година. В тях са описани всички инициативи по дарителската акция за събиране на средства за построяването на бюст паметника на Христо Ботев. Записани са и имената на журито, одобрило проекта на паметника. Протоколната книга е намерена от човек, когото аз не познавам, но той е така човек наистина с усет за историята, с желание да бъде запазена историческата памет, която прозира, която се излъчва от историческите експонати, документи и снимки, нарича се Желязко Бургелов. И този човек имал, доколкото знам, странното хоби да се рови по кофите за боклук от особено тези, които са разположени в близост до домовете на стари пловдивски фамилии, знаейки, че оттам често изникват и скачат неща, които са ценни за историческото ни наследство и миналото ни. И така е попаднал и на тази книга, която за щастие, хубаво, че е попаднал той на нея, той е донесъл тук при нас. В протоколната книга е записан текстът на телеграмата, с която Димитър Петров Кудоглу е провъзгласен за почетен член на спортния клуб. Призоваваме абсолютно всички пловдивчани, които знаят, че тяхните дядовци, техните бащи по някакъв начин са били свързани с спортен клуб Христо Ботев или с някой друг от спортните клубове, да не изхвърлят архивите им, да ги донесат в музея, за да преценим кои са важни за историята на спорта в Пловдив, да ги съхраним, да ги реставрираме и да ги покажем на пловдивската общественост. Освен двата уникални документа, посетителите на изложбата ще видят и членска карта от 1935, колекция книги за футболния клуб, колекция от значки, фотографии на съставите, постигнали най-големите успехи, снимки от честванията на 100 годишнината и други. Експозицията 100 години Ботев Пловдив е своеобразно емоционално сбогуване с юбилейната годишнина и възможност за феновете да се преклонят пред новооткритите реликви и факти от славната история на клуба.